страхотна мръня на една от реките при Изгрев. Много, много красиво. Има и хипопотам. Даже и хипо има. Хипопотам. Това е в Саби Санд, пояснявам. Elephant Plains. Elephant Plains Lodge. И все пак да покажем. Морне, нашия гид. I'm talking to the camera. Thank you, Морне. Thanks for starring in this motion picture. There we go. It's my pleasure. Вертикално ще е хубаво тук до нас.